На. Здравейте! Ако се чуете такъв този звук, това от пералната. Хора, по някое време клипа може автоматично да спре. Така че, ако се чудите, така става. И не знам на кой да играем, кой мод да играем. Не, Gun Game. Добре, нека тук. Така. Я да знам. Ето тук. Хора, не знам. Но аз май съм направих така ми се вижда на точката, много ми се вижда, защото аз не знам. Добре, нека да дойдем тук. Това е. Това е играта. По-скоро това е играта само. На мен ми е интересна и затова смятам малко да превъртя. Бъгна ми! Не! Бъгна ми е честно. Да. Не знам какво ще направя един кил, но искам да отключа тъпото второ пистолетче. А не това тъпо. Аз съм честит. Да, и умрях. Да, още съм с това. С най-тъпото пистолетче. Това малко в контролите съм гласа нещо. Хора. И хора, пак здравейте, направих си го. Само по-бързо. Добре, малко трябва да ми закрие телефона, защото много... Не съм го прикрепил. Това е по-дълно. Това съм трябва малко... И се върна. И хора. Спечелих 30 пистолетче, ура! Много успех на пауза, защото имаше много умирания. Да. Аз занимавам. Защото са зад мене и ме много страх. Хилп. Трябва да не са ме видяли. Се намаля малко тук. Да го ми е бързичко. Добре. Добре. Ръжкам с 31 патрона. Ръжкам с 31 патрона. Това е. Имате... Ужас, тя се остана. Ред. Ла. Не!